Здравейте на всички! Днес ще обявя кой спечели наградите от гласуването на втори премиерен епизод. Но преди това искам да ви благодаря за големи интерес, който се получи. Много ме радва. Искам да благодаря и на участниците, които участваха във втори премиерен епизод. Христо, Цветелина, Златина и Лидия. Без тях нямаше да се осъществи това видео и този проект да процъфти и да продължава напред. Така че едно огромно благодаря. Също така искам да благодаря на Цветелина Грозева, която всъщност спечели самата награда и тя спечели състезанието. Битката беше оспорвана. Цвети, благодаря ти много. Искам да благодаря също така на всеки един от вас, който е влезъл и е гледал видеото и е поставил гласа си отдолу, защото без вас нямаше да се получи това състезание, нямаше да се получи този епизод. Огромно благодаря. Да не ви бавя много, днескашното видео ще покажа какво точно ще покажа самите пакети и ще покажа всъщност как работи самата програма. Тук за целта съм си изкарал лаптопа, за да мога да ви покажа всъщност как работи програмата. Вие няма да виждате, нали, на екрана на лаптопа, но аз ще ви разкажа набързичко, за да не ви губя самото време и все пак видеото да бъде кратко и гледаемо. В тези анкети, които има линк отдолу и вие попълвате, създателите на тези кутии или пакети ги получават и съответно от отговорите знаят какво да ви сложат вътре, така че да го използвате продукта. Тук са самите анкети от хората, които попълниха тези анкети, и имаше една изключително интересна и изключително забавна. Да ви кажем, много се смяхме всички заедно в офиса и много се забавлявахме. Тя е на... Нека да погледна имейла. Павчо. Добре, Павчо, здравей, изключително много се забавлявахме и ти получаваш допълнителна награда към това участие, което си взел. Твоята награда не е изтеглена като глас към Цветето, а просто заради самата анкета, която ти си направил. Тя е много забавна, много ни хареса. Благодаря ти. Ти ще получиш един пакет, който тук съм сложил, мога да ти покажа. Това е твоят пакет, Павчо. Със здраве да си използваш нещата вътре. Надявам се да ти харесат и го очаквай съвсем скоро, ще бъде при теб. Сега, тук има едни бележчици, които ще си помогна да мога да го покажа самите печеливши, които са. Знаем, че първият, който спечели, е Цветелина. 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 Къде си, Цветелина? Цветелина. Добре, само една секунда ми дайте. Цветелина, намерихте. Намерихте. Така. Виждате ли? Цветелина Грозева. Това е твоята торбичка, Цвети. Ти ще я получи съвсем скоро. Така че честито на Цветито, която участваше във видеото и спечели своите гласове от нейните приятели, нейните почитатели. Честито, Цвети. Другият, който печели, е Силвия. Силвия. Силве, здравей! Много се радвам, че си участвала и ти печелиш другата награда. Сега ще видим коя беше тя. Само една секунда ми дайте. Така, Силвия. Силве, здравей! Ето е твоят пакет. Честито! Ти си гласувала за Цветелина, дала си своя глас, участвала си в предизвикателството и този пакет отива за Силвито. Честито на нея. Така, и следващия, който печели, това е Русица. Роси, здравей! Много се радвам. Тук съм поставил твоя пакет. Така, ето. Русица също печели. Роси, тези камбанки отиват при теб. Радвам се, че си участвала и се надявам пакета, който ще получиш, много да ти хареса. Така, и какво стана тук? Че имаме още една награда. Тя отива за Надежда. Надя, здравей!
Надежда. Ето тук. Надежда. О, Надежда, тежи. Твоят пакет тежи. Изключително се радвам, че си участвала. Този пакет ще пристигне при теб и ти ще го получиш. Така. Сега една малка изненада за участниците, че още един ще спечели. Екипът реши, че трябва да още един човек да спечели и той се казва Александра. Алекс, здравей! Ти получаваш също един пакет. Това трябва да е твой пакет, само да погледнем. Да, ето го. Здравей, Алекс! Печелиш и ти един пакет и това е твой пакет. Много се радвам, че си участвала, взела си участие и изненада! Още един пакет! Аз съм изключително щастлив и доволен от вашия интерес и се радвам, че тези пакети ще достигнат до вас в рамките на седмица, две. Този период от време, все пак не зависи от мен, има транспорт, трябва да пристигнат до вас. Така, подготвил съм тук една голяма кутия, в която ще поставя всичките тези пакети и няколко турбички, за да мога да ги опаковам и при вас да пристигнат цели. Така че когато получите самия пакет, той ще опаковам в една найлонова турбичка и по този начин ще запазя красотата на самите пакети. Всяка една турбичка си има цена. Каква е стойността на турбичката? Ако искате примерно да си закупите или някой я хареса и казва искам и аз, може да си я закупи. Цената на тази турбичка ще бъде сложена там при името ви. Нека да ви покажа. Например, ето тук при Надя, тук отдолу ще сложа една ценичка, колко струва реално тази турбичка. Така че ако някой иска да се закупи, може да го направи. Може да попълни и анкетката, за да знаят хората какво да поставят за вас. Така, изключително казах, много съм доволен и много ви благодаря за това, което вие правите за мен. Аз много се радвам, че вие сте участвали. Обаче днес, когато отидах в офиса, ме зарадваха с още една новина и искам сега да ви я споделя на вас. И тя е, че ако вие, колко сте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ако вие шестимата, нали, отворите тези пакети пред камера, както беше в предишното видео, втори примерен епизод, ще създадат ново състезание, с което пак да има печеливши, но не знам колко, какво точно ще се спечели, така че се надявам, ако ви е интересно, да се комбинирате и да направите едно видео, което ще ми го изпратите и аз ще го монтирам и ще бъде качено за следващ епизод. Да видят хората какво точно получавате. Всяко едно нещо вътре, което ви виждате, си е опакетирано и поставено от хората, които се занимават с това. Аз не съм поставил продуктите вътре, но стискам палци тези неща наистина да ви влезат в употреба. Искам да ви напомня, че кутиите струват и пакетите от 15 до 100 лева и всеки може да си поръча. Просто трябва да попълни анкетката, да сложи своята информация вътре и оттам вече ще разберем дали ви искате да си купите или не. Така че се възползвайте, Коледа наближава, подарете си нещо красиво. Един пакет, защо да не, 15 до 100 лева. Продуктите, които ще намерите вътре, гарантирам ви, ще ви харесат. Гарантирам ви, че ако попълните анкетата, ще ви влезат в употреба, така че се възползвайте. Това е нещо, което хората си мислят, че когато е мистерия и трябва вътре да не знаят какво получават, трябва да са, нали, примерно, се набутали със своята цена. Не, повярвайте ми, продуктите, които се поставят в кутиите, в пакетите, наистина си струват. Проверете го. Попитайте своите приятели, които вече са си закупили или са спечелили, дали е така, може лесно да го направите. И се надявам предизвикателството, което съм ви предоставил в момента, аз и моят екип, да ви е харесало и наистина да го направим заедно всички. Още веднъж да кажа на Павката, изключително днеска много се забавлявахме с твоята анкета и ти наистина спечели, не защото си гласувал за цветето, а просто заради твоята анкета, изключително много се забавлявахме. Това беше от мен, радвайте се на подаръците си и се надявам
следващото видео да е с повече абонати, повече гледани и по-голям интерес. Колкото ви е по-голям интерес, ще правя още повече такива неща. До скоро!